Добре, на них телефон му заби, а пък на мен ми почна стрима, така че нещата се движат балансирано горе-долу на този етап. Сега в момента повиждаме точно тук. А, хостът ни вече, чудесно. Търсим хора. Да, всъщност аз ще си пусна чата. А как мога гледам чата тук сега? Къде я гледам? От тук трябва някъде. Да, готов си. Добре, сега. Това е Гошо Петров, наистина. Това е Гошо Петров и аз трябва да се усиля звуците и музиката, защото между другото, приятели, които гледате стрима в момента, чували се много страничен... Кажете, аз съм на... публично място и не мога да се ориентирам. Много какво се случва тук. Какво сме правили последния път, не се спомня много добре. Но това, което предстои да направим от тук нататък е да си направим дракон. Ники, можеш ли ми поведеш от там моя списък, който е? Да, в смисъл, да, споко, той ще ме даде. Да. Искам да се ориентирам по аплоузите, кога какви групи има и всъщност какви индивидуални косплей има. Това е списъка с косплеерите. Има общо 83 участника, голяма лудница. Зад мен, ако чувате някакви супер бурни неща, значи хората аплодират част от косплеерите, които са на сцената. А пък ако има... Охо, здравей, Юле. Покажи се там малко по-надясно. Здравей. Да, правилната част на това се... да, благодаря ти, че си дошла днес тук. Сега стримваме Dark Souls 3 и фън е много голям. А ти в индивидуалните косплей ли ще участваш или... Аха, с Арта заедно ли сте? Аха, супер, екстра. За първ път ти го правиш това косплей, между друго. Окей, страхотно изглеждаш, ще се радвам да си поговорим малко по-късно. Така, това беше Юлито, а отзад е Артес, ако го виждате, който в неговата Лич Кинг форма. Страхотно изглежда. Страшни косплейри ще видите днес тук. По някое време отново ще пусна тази широката камера, за да може да се види какво се лудницата, която се случва на бекграунда. А сега продължаваме с фактическата част на играта. Какво направихме горе последния път, се опитвам да се сетя аз. Така, то герой... имаме Dragonstone. Това е чудесно. Когато имате Dragonstone, може да правите следната врътка. Махате си дрехите от екипировката и отидете на Dragon Torso камъка. И когато натиснете квадратче, героят ви се превръща в дракон. Дракон, който прилича някакъв като андече с някакви ролки, между другото. Много фън. Така... някакъв слаб на пръстените трябва да направим също. Мисля, че това пръста, който трябва да се пусна. И тук може би трябва да имам... пръстена за чудесата. Или този пръстен, а? Я пробваме още един спел. Ако сложа, който стане. Или
по-точно какви интересни други спелове имам. Добре, това ми е рекъл, не съм го пробвал, затова сега ще играем. Здравей! Сега ще играем в тази конфигурация, така. Имаме място, където бях последния път. Така. Само секундичка, докато взема едно техническо средство. Всъщност ще чакаме малко, да, няма проблем. Аз стигнах до тук, а тук ходих после, нали така. Първо ще дойда насам. Сега, тук убихме Понтиф Съливан последния път. И нататък не съм ходил и не знам какво има, честно казано. Да. При малко почнахме тъкмо. Та, вече когато сте в самата драконова форма, то дракон не прилича ли на някакъв нещо като андет с някакви ролки на главата, между другото, някакъв много смешен. Този рор, като го направите, имате ви се качва атаката. Рора взима стамина, взима FP и може да го използвате да си бустите атаката, когато ви предстои се бият с някакви по-силни противници. Това има цели два лизарда. Twinkle Titan Knight взех само. Можех да взема потенциално два, но не е било писано. Тук се умира, вероятно. Така, насам. Охо. Трами лук. Да е какво се случва насам. А има пак от уния гадните монстъри. Пръстен, който ме пази от Dark Extra. Какво ли има на тук? Така, песа за момент една врътка. Врътката е, нали, когато си сменете предметите долу, понеже долу мога да имате колко са
10 предмета, като натиснете надолу директно и задържите бутона, отидете директно на Estus фласка. Обаче, това мисля, което мисля, че по-малко хора знаят, здравей Цеко, е, че като задържате нагоре, също ви пуска винаги реген магията. Саппорт магията, по-добре. Би трябвало да кажа. Пускам си протекция на си. Слагам си пръстен, дето ми пълни, как беше. FP-то от критика ли? Това би трябва да не е по-малко FP, ето видяхте ли? Хайтир пристове, като ние, които сме виждали по-рано. Не се отваря от тази страна. Цеко, имаш поздрави от Весака, който е тук на по-малко от 1 метър от мен, между другото. Сега поне ще си взема другия лизард, ако не нещо друго, защото просто предишния път го пропуснах. А що не ми работи интернет като хората? Когато умрете, ви връща в нормална човешка форма. И за да се направите пак на дракон, трябва да използвате И ти от Цеко имаш много поздрави. Трябва да използвам отново от Dragon Stone, да. Още един Twinkle Titanite. Имам общо 9, чудесно. Така. Аз тук не бях минал предишния път. Вейдър се появи. Охо! Те колко такива са? Няма да се вършях тук, че видно. Колко си отворени всъщност. Явно. Добре, окей, сега няма да съм вече дракон. Защото не съм свикнал да ми правя толкова много демидж. Пускам си нормална броня.
Проблемът е, че съм забрал коя ми беше нормалната броня, защото не съм играл от оня ден. Така, конфигурацията трябва нещо от този род. Така, и тук има... Не. Така, и тук имаме някакъв шлем. Добре, окей. Добре. Сега идвам първо насам. Само да го махнем, защото ако тръгна да бягам след това в тази посока, може да имам проблем. О, гони ли ме? Не ме гони. Окей. Чудесно. Сега правим двоен бъв. Replenishment и Protection. Ефир малко, защото имам пръстен, който се стърка допълния. Какъв перфект е. Добре, какво ли има насам? Това беше стрела. Стрелата е забита в интересно място от тялото му. Ето го. О, това са тези рицарите с
Silver Knight. Добре. Ето ги тия двамата. Сега ще пробвам да ги примами един по един. Да, но те и двамата се активираха. И сега ще трябва да водим битката насам. А другия сега? Къде е другия, бе? Трябваше ли има още един? Сега видим дали тук няма. Десетчина засада. По-опасни от повече на по-малко стръч, ще да кажа. Добре? Окей. Okay. Да, да, да. Те там отзад мога да ги остави за това. Там ги няма. Добре. Кое е това? Е, не, то по принцип. Основният екшен, като почва косплея, основният екшен е вътре. Да, да, да. Да, да, ама аз съм преди, че това да. Еми. Това беше Виктор от Hobby Games, между другото, с който си говори в момента. Така. Няма тайни врати.
Окей. Насам. Насам рано или късно трябва да се качим горе при оня Силвър Найта с лъка. Много красиво място е това обаче цяло. Titanite Scale служи за апгрейд на специалните босовски оръжия. Аз в момента си вдигам Волнир Холи меча. За този меч още нямам нямам нужните статуси. А това е меча, който взех от Саливан, последния бос. И така, от тук идваме на сам не съм идвал. Чувам, когато ме стрелят. Това място е като в единицата точно. Има едно място, където те ти стрелят. Всяко е и аз трябва да имам много стрели, че няма да стане. Копия, как не съм ги взял тук? Здравей! Аз тук стримам Dark Souls 3. Тук до мене, ела само за малко по-насам. Тук, не, да те вижда такова. Този човек се казва... Манга аниме. Да, този човек беше един от първите хора във Facebook с никнейм Манга аниме. Имаше колко 6000 приятели. Максимум 5000. Да. Вече нямам Facebook. Ага, е жалко. Баннаха му. Много нецензурни неща, не трябва да пускате такива неща по Фейсбук. Да, Живко всъщност е хентай хардкор фен и ечи също така. Да. И за поради тази причина нещо не е имал добра съвместимост с Фейсбук. Играе ли в тракта? Играе в момента. Ага. Той влезе някъде вътре. Супер неприятно. Право му.
Като го фанеш лъка с две ръце и просто... Като какво? Е, да, то тогава си има с R3-то, имаш лок на противника. Ама трябва да е някакси по-близо, не можеш толкова далече да го стреляш. Колкото с лък. Положението е 2 ясна и го. Беше лудница. Така, сега трябва да намеря. Весака в момента Цеко го играе този Dark Souls 3. Точно той е горе-долу в началото, тук не виждам много добре, защото е малко тъмно. Се получава някакъв неприятен ефект, но... Всяка също си за душите. Внимателно този път. Насам.
насам, на тук. И сега какво беше? Мина се първо дясно. И се занимавам с този глупак. Ужас. А то всеко другата машина е PC всъщност. В момента Весака на PC играе, аз играя на PS4. Както обикновено. Трябва да избягам горе по някакъв начин. Тук има ковенант, съм сигурен 100%. Абсолютно ме напомпа с стрелата, обаче ако има някакъв безопасен поинт тук, ще се върнеш и ги пребия всичките. Тук има асансьор. И докато чакаме асансьора,
Окей, това е проблем. То няма ли да ме следва тук от вътката? Добре, гайс, ако този противник... Не, целта не е да ги убия, целта е да свърша нивото и да мине някъде напред. Но ако този противник сега не ме последва тук в чокпоинта, значи това ниво не е направено добре. Сигурно. Ето сега. И сега бягам насам. Нали така? Ако не иска да влезе тук в това супер широко пространство, значи не е адекватно. Dark Souls 2 не е така. Има някакви такива места, на които не иска да те следват противниците. О, той е със лук. Копти, аз няма се бам. Аз в Twitch. Окей. Okay. Е, влез насам, да? Не иска да влезе насам. Интересни местности на тук. Това е проблем обаче. Тук играта не е направена по според мен. Здравей! Екстра! Перфектно, просто не съм бил по-време. А? Играчките са там от тези в една посока. Аха. И имаме сейв поинт. Разсейваш ме точно в подходящия момент. Си атаки, брат.
Защото трябва още един, нали така. Врата, ама тази врата не се отваря от тази страна. Затворено от някакво устройство. Какво е сега това устройство? Окей, това е баш като Анър Лондото. Ма от всякъде си. Това беше гигантския ковач, който ви прави, които оръжи от единицата. Окей, това място със сигурност се осветява по някакъв начин, убеден съм. Yeah.
напълнено малко FP. Само един стрелец ли остана? Не съм сигурен. Сега смени на ръцете. Идвам, нали? Да. Окей. О, трима са. Он е изрък още е долу. А, добре, окей. Отзад не е. Окей. А отзад чувате ли между другото аплодисментите на... аплодисментите на хората от публиката на сцената на Replay? Много е фън. Охо, мацизи сте много бе. Що сте толкова много, а? Ледения меч не им взимам почти нищо. Директно ще пробвам да се сложа в факла. Я?
някакви този кости. Ужасни просто, да. Много трудно се убиват. Моята цел обаче е да стигна до тук. Да, врата е, моля да отворя. Сами ли? Не можа да се слапна ринга достатъчно бързо. Олдрич сръби, я да видим. Какво прави топъста? Аха, значи това е като... като другия, само че пълни кръв. Интересно. Добре, сега тук дали има бос? Всъщност. По принцип в единицата тук има бос. Ако има бос, просто ще се телепортирам. Или ще се пусна Ring of Sacrifice. Между другото, чувате ли отзад звука в бекграунда от нещата, които се случват там? А...
Ми не, в смисъл стигнах при някакъв бос с... при някакъв противник с 20-та с фласка и исках просто да видя, да влез да видя дали има бос наистина или не. Та местност тук е някаква като в единицата и... и сега съм обаче с... Да, ми не знам колко е тегъв, аз си пуснах ринга в Sacrifice и душите са ми колко трябва да са. Да, да, ще вземе. Окей, това е време се върна в крайна сметка. Да, доколкото видях в интернет, аз не гледам много в интернет за играта, но от време на време гледам примерно някакви как играят там. Тук много се играе PvP, особено в началото където е. Видях някакъв път нали, от мостовете, че през терена го абюзваш и паш отгоре на тенето и гладаш от някакъв път. Ага. Иначе аз на последния стрим имаше някакъв бък, дето един бос някакси се разделя на две и го му убих второто такова и някакъв спира да ме бие, нищо не прави, само се ги гледа и каля. Много странно. Аз запазвам душите си, да. Оставам на 511, ми трябва 535, спиш? Нямаш някакъв душа, да може да... Е, да. Обаче... ако направя това... Няма мога да си... Искаш ли да разтъпиш на другата машинка там? Където? Той Весака сега ще почине малко, защото играе 3 часа сигурно вече. Не, шегувам се. Гали, много ли те убивате? Сега ти трябва да има някаква почивка всъщност. Така... Ами някакъв дед го виждах за първ път общо взето, но... Ами това дето е като как беше преди в единицата на Рондо, тук не знам точно как се казваше за брак. Така... Това изисква декстерити, нормално. Аз искам да се дигна... Волнир меч, но пък нямам души, разбира се. Кой бос е това? Докъде беше си продължаваш надолу и има една доста в тези бос. Ако искаш да пускаме на пелото начало да почнеш. Самото начало. Начало на някакъв бос. Да. Okay, be careful. В смисъл от... Играт на лук. Ага. На лук? Ага. Интересно. Може би не е свързано с някакъв критик. И на 200 души може да се купа две бомби, само нищо повече. А, чакай да издадеме пепелта и да видим какво става. Да? Охо. А? Кое? О, Ирина, здравей! А, той чака преди това, преди награждаването. Не. Виж ли това е фешън? Преди награждаването, което е към 6 и нещо. Сега колко е всъщност? Към 2,5 преди, колко е? 3,5.
Мога да си купувам лард шардове вече от магазинерката. Вау. Вау. Супер. Ashen One. Да, изобщо никакви души почти. Най-малкото е, че те не ти връщи хвала. Що ми оставяш там? Тук... Някъде по-близко няма ли там? Аз тук искам да дойда. Всъщност. Ники, а отиде виж там някаква почивка ли има, по-има в момента? Кей-поп сигурно. Кей-поп е по-късно. Кей-поп? Брейк. Брейк е някакво от 80-те. Здравей, е, не е малко бе, 2500, аз в началото взимам по 30. Здравей, ти не косплей, е, ще не ще бъде. Представи си, защото в момента, когато ми казаха, нали, да се явявам на тези за Ubisoft, е така всичко хори, просто за левел дизайнер? Чекам. Чудесно. И аз имам трием болно ръчички. Да, ти си при деската. Чудесно. Да, при деска, аз съм политически, аз имам един на Айде, да ти гледам като Dark Souls, викам. Да. Ето ме снимаха за рекламата, бакалът ме хваща в последния момент. Да, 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 разбирам, да. Беше пълен мотелек, ама надявам се. Ти кефиш ли си на играта? Да, става работа, че трябва по плана да се доиграе. А ще има Blood and Wine в скоро време. Witcher 3 Expansion. Барабаниска и косплеерка, а? Yeah. Е, искаме бекстап, да?
Не, ще има. Всеко до края ден ще има още много момичета, дето ще те впечатляват тук. Надявам се, можем да ги видим. Само чат от Полкана. Не ми ушкин го пускам, а то ми... Такова. Стоиш от него. Еми, как го направя? О, здравей, рамките те видя. Здрасти. Помахай на хората в чата, дето са там. Много добре изглеждаш, страхотно. Да, ми аз тук с някакви работни неща се занимавам. Аз точно имам този преза на моите партия от ИНД. Да, имаме. Да. НП. А, може ли да позира за малко там до Dark Souls, за да ти снима колегата? Това, да. По-стърчето. От тази страна. Не, смисъл да... Да, ето. А, да. Чудесно. Супер. Благодаря ти. А, ти ще останеш ли още после? Да. Добре. Ти спуснах половин концерт, към 10 минути имам програма. Да, да. Добре. Окей, ще се видим после там. Айде. Тя си е оригинал характер. Ето къде съм аз в тая варна в момента. Във Варна чака август месец, че ми неща. А ни феста ли? Да. А, ето го тук място с тея... Тук вече можеш да умреш. Не, не мога да умра. Да. Ма така само първия път ще игра нататък, вече ще е такова, защото има някакви неща, ти може да... Някакви... Да. Примерно в чета някакви неща за оръжията, в смисъл... Примерно... параметри, имате някакви тия работи, но как къде се минава в играта, не си помня. Окей. Окей. Явно вече има някаква чипка, защото всичко се разотива от... То нормално той един половин, той вече. Бягай! Сега по-малко се вижда. Я пробвам един Миракъл. Пъпавен част тайм обаче. Да, бе, да. Ми... Два... Не знам, не помня. Чай сега, значи... То, дето Весака се бие с него. Първият, втори. Да. После там има... Като отидеш напред... Там има един мини бос, дето не се брои. То, дето е долу в подземието. После има двама, дето трябва ги убиш задължително. Четири. После от другата страна 5, 6, Еволнир, 7 боса. Значи попарваме бая такова от 50 и бая голям лев. Еми всъщност не е бая голям. Значи това, което правят повечето хора, те играят през повечето време кооп.
И като ги убиват там, си, в смисъл, пълнят си душите от колапа и е някакво по-лесно, така, според мен. Ми не, иначе си по-голям, бе. Ако играш кооп с някакви други хора, е по-карто. Това не е сам. Айде към боса слава. Не знам дали има бос там сега. Има мъгла. След мъглата не винаги има бос, по принцип. Да, в единицата беше така, обаче тук, не в началото, е така с мъгла. На 0-1 ще има ли играещи рицари? Не знам какво имаш предвид точно. Какъв смисъл играещи рицари? Няма може да се потиш на лица. Изключавам да си пеш. Променят 7 може да се разправят. Бранд. Така... Синдра може да има повече топ-то от окей... Само тук не съм игрол. Чета, кефите ли са на Dark Souls 3? Моля? На кефите ли са да викам на Dark Souls 3? Ами да. Песак, искаш ли да починеш малко, в смисъл си сложиш героя на пауза, за да подсъкате някакви други хора там? Да, окей. Okay. А това, ти си още на тоя втория, така ли? Той не е за още банера, ама това е... Значи трябва да влизаш, под него някакси. Да. Само за да играете, трябва да си пишете там мелчето. Ама Иво, дай после да ги си сигурен. Добре. На пъти пепо ще има ни играещи рицари. Не знам какво означава това. Ти ми дай да си усем къса. Лево ще има Gaming Nights на първи пети. На първи пети ще има ли Gaming Nights официално? Какво се води? Не. Не, няма да има. Следващото събитие на... То може ли се обяви официално? Да, на 9-ти ще има Uncharted Party. Това са малко еделни. Да. Да, трябва да чакаш да спрей. Сави, нещо се колебаеш? Оба. Две колеба. Мечка страх. Тук има, но не винаги. Но не искаш да се биеш. Да, си, не...
аз си разглеждам нивото тук само. На практика... Браво на Весака! Весака тук ще уби вторият бос в играта. Супер! Я пробвам сега да... Не знам, не си взял банера. Да пробваш по Welcome. Не, само завърти се и отиде да... Ще поснимаш и малко хората на около. Малко хората ще поснимаш. Така... Окей, това е известен тренд. Найс! Значи хора, това съм аз, млад Слави. Чути ме? Спорта, какво беше? Спорта е здраве. Спортът е здраве и си так и тържа. Окей, сега вече мога да ползвам този меч. Кой ще писал? Слави, ами те изчезнаха някъде. Фил, да разцъква там, докато е някой друг. А Лекси къде е всъщност? Не знам, че ще... Маша Лана Весака. Всички чудовища се ресват така или иначе. След време. Там ли беше? Да, смисъл. Там бомби трябва да се взема. Тук му по тебе един. Що мога му дължиш скалата? Да. Правиш по меч и си бие вече срез. Купа някакви пиромансия от Франция. Можеш да купиш мен до постава, но не караш някакво дърваш. Да, да. Тя си мързваш от тебе. Така. Я пробвам скила на това нещо. Какво представлява? Яко. Не, там е само това Blood Tinge, дето е. Смисъл патроните. Ами, да, колбите за маса едно, но трябва да имаш и такова. Трябва статуси да си дигаш, които са за... А също е, като бомбите, не отделена
ами ако директно, ако точно направи момента, не те удря, да. Само, че тук всичко е с кълба, докато там, като си хванал някой на таргет и дадеш напред и той прави едно като скок, което е малко по-различно. А цепките не е ли на 8? Не, на 9 е... На 9 е... лаунч партито. Да. Бой? Да, мога да фанга да бъде. На два удара си. От този път го уби. Браво, Фил, преби тук, що първия бос от играта. Силно играл преди на това място също. Между много хора са тяло къде вас. Всяка, всеко Весака отиде да гледа косплеер, питай го как ти си във Варна. Те си ме гонят в парапията. Ами, надявам се да не е скоро. Ето. Специален поздрав. Искаш ли да пробваш? Не. Сме се това го стримиш, искам да пробвам някъде, където няма да гледам. Е, там от другата страна, ако искаш. Там на... Така ли? А, е, ма това отскоро? Достатъчно време, че да... Да си лана бъд. Да. Ага. Да, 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 да. Не, това са обикновени противници, че са някакви много силни. Здравей, Ники! Абе, добре, как да отворя тази врата в крайна сметка? Няма да е по този начин, по който аз си мисля. Еми, аз май оттам идвах. В смисъл, ходих преди там, но... А тази местност тук е точно като единицата. Доби меч вътре. Да. От друго емпасът.
Така, тук съм взел по-тра и тук пак има затворена врата. Нищо особено. Това и тази врата май се отпада отвътре. Възможно е в единицата, тези зелените врати специално не се отваряха от никъде. Извини се, брат. Сега имаш ето София, ти на там, дойди на там, а там ще няма нищо, насам си. Мисля, насам пък отидеш там, само се видиш и да имаш първия бъд. Това мълча. Там ще трябва да се стане. Тука. Ето, знаех си, че има такова. Ето го шортката, чудесно. Той едното е Ферари и го търси по име. Това бомбата на толкова на колбата. Не, мога стоеш и колбата и имаш. Задърш ли се? Така... Обина... Кво беше екип? Е, там видиш то? Те са по-шо. Добре, мога стоеш нещо. Това са ковенанци, които още нямаш. Ето са това. Това е бомбата. Да. С дълките надолу, отзадния. Тук има гранда, който може да се... Ел 2. Ама то не са всички щитове има. О, Талма, здравей. Талмата е тук на събитието на жедрулото. Там е, ела малко. Това беше много. Колко сега после да начало там? Хайде, да е висакта на полна машина. Те да значи. Той иска да Талмата се покаже. Талмата как е крипа обаче. Да, видя го, видя. От тази повечето случаи то няма нищо. Може да
много попадна. Екстра. Може си апгрейдне братвата. А той играе Warrior, нали? Да. Има черна братва тука. Да, нека да не се по-лошо да убие себе. Така. Още 300 души ми трябват само. Така. Да. Да, сега ги видях. Значи от тук нататък. Видял си я, погни пак. От тук нататък. Не, съвсед там. Сега ще глътна още някакви, но от тук нататък да имам само фейт. Фейт е повече. Правиш мирака ли с... По-високите миракали мога ги правиш като нещо повече фейт. Аз игра за 3 и също от тим 3 само правя това. Да. Преди това обаче... При ковача там. Да, ма така, така го казват винаги. И че виж, и там ще има още косплей там. Интерес, имаш ли нещо интересно? Ами, не. Аз не ям в Макдоналдс, защото е някакво американско такова. KFC-то също е някакво американско. Не. Японско, дайте му суши. Да. Не е лъка, не е тук. Не е лъка. Добре. Сега, гайс, мисля да спрем за малко и да пуснем... Не, бе, какво направи? Да.